Защото ми е малко като комбинезон. И за тази цена не може да искаме повече. Поздравления, синсей, че не правите рокли, от които би ми изскочило дупето. Има трето видео, ми прекъсваш. Ама ще ти проста. Айде, че и без това ми е преклено дълбоко декултето. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще си отговорим на въпроса: служават ли си дрехите и аксесуарите от синсей? Всъщност и обувките, тъй като си поръчах един чифт обувки. Както сигурно се досещате, това е видео, част от поредицата заслужава ли си, в която си поръчвам от различни сайтове, които поставям под съмнение, или вие поставяте под съмнение и се чудите, заслужават ли си нещата, изглеждат съмнително, изглеждат некачествено, изглеждат малко така измамни снимките. И аз се опитвам да отговоря на тези ваши въпроси. Синсей не е от типа сайтове като VMZONA, Е-дрехи и там всякакви други измислени, които ви продават китайски стоки. Все пак Синсей е име. Имат магазин из цялата ни страна, а и в много държави в Европа. Ще изобраза на екран всичките държави, защото може и да са и извън Европа, но са известен магазин за дрехи, аксесуари, козметика и аксесуари за дома също така. Ние вече тук сме правили ревю на козметиката им, която беше под всякаква критика, както и на декорацията им за дома, към която аз съм със смесени чувства. В тези видеа ви бях поделила, че преди години, когато Синсей дойде за първи път в България, може би преди 5 години, аз и сестра ми Никол си взехме, мисля, че почив дънки и тениска и някакво такова подобно на кожено яке. Си взехме от магазина и аз никак не останах доволна от нито едно от нещата като качество. Просто след второто, третото пране всичко се беше разтегнало, излизаха конци от всякъде. И преди 2 години ми се наложи да си взема набързо една чанта за едно събитие оттам и тя се разпадна след няколко месеца. Така че, за жалост, аз съм с леко горчив опит и не съм с добри впечатления от качеството на дрехите и аксесуарите, които предлага бранда. Но правя това видео, защото много от вас харесват бранда. Много от вас ми казаха, че дрехите им са хубави, че качеството им през годините се е подобрило и че аз греша. И затова направих една поръчка от сайта и ви предлагам да преминем директно към нея, да видим какво избрах, защо го избрах и какво ми е мнението като цяло за сайта и за това, което предлагат. Говорим за дрехи, защото знам за козметика какво ми е мнението. Здравейте, вече сме в сайта на Синсей и да видим, тук има доста нови неща. Аз не съм била в сайта им отдавна, от онзи път, когато поръчах козметика и също така декорация за дома. Я да видим, още ли продават козметика? О, да, имаме спирали, имаме аксесуари, гъби, масло за тяло, скраб за лице, леле-мале. Ние обаче сега не сме тук за козметика, а за дрехи. Разгледах подробно сайта им и вече си подбрах неща. Нещо, което ми направи много добро впечатление е, че имат плюс сайз категория с размери до 3 пъти XL, което е чудесно. Друго нещо, което забелязах, особено при повърхните дрехи, е, че някои имат ето този знак, с който обозначават всички дрехи от серията им Eco Aware. Продуктите Eco Aware са щадящи околната среда, органичният памук е сертифициран. За разлика от конвенционалният памук, органичният е отглеждан без пестициди, хербициди и химични торове. Ще оставя повече информация в описанието, в случай, че искате да отидете и да прочетете повече. Но нека сега да видим и какво си харесах аз. Първото нещо, което ми се иска да взема, е ето този черен тренчкоут. Аз имам мой тренчкоут, но този ми изглежда добре. Също така е един от по-скъпите им връхни дрехи, да не кажа най-скъпата връхна дреха, и направо го взимам в размер M. След това имаме ето тези дънки с висока талия, тип mom jeans. Задължително исках да взема нещо от секцията им с дънки, тъй като дънките, особено в такъв тип кройка, а не от тези разтегателните, които приличат на клин, биха говорили много за качеството. Тук наистина се надявам дънките да са качествени и хубави. Колебаях се между 38 и 40 размер, тъй като наистина не съм запозната с техните размери. Ще заложа на 40, по-добре са по-големи, отколкото да са ми по-малки. След това имаме ето тази много красива синя рокля, харесва ми материята, цвета ми харесва страшно много и кройката. И друго нещо, което ми направи много добро впечатление, е, че не е супер къса. Затова директно отива в кошницата ми. Така, след това имаме ето тази рокля. Ето, между другото, пише си, че има и код за отстъпка DEALS40BG, с който ще спестя малко повече от 10 лева, но както и да е, роклята изглежда много добре. Малко тип нощница, пижама е, но знам, че ще я нося, особено с някакви готини пантовки или сандали на висок ток, затова отива в количката. Следващото нещо, което харесах, ето този блейзър, който има един от бестселерите, най-бързо продаваните продукти, също така от серията Eco Aware, в много красив розов цвят и изглежда наистина добре. Затова да заложим и на него. След това имаме ето този панталон. Аз имам розов панталон, но избирам този, защото е бестселър отново и защото кройката изглежда като нещо, което наистина би ми допаднал и би седял добре на моята фигура. С много висока талия и широк кръчол. По принцип го има и в черно, и в бяло. В черно го няма.
Ма знаете ли какво, аз имам друг розов панталон, затова тук може би да заложим на бяло. Имам един бял от Алеса, само че той е така на каре. Затова нека да е в бял цвят. От аксесуарите се спрях на ето тези обувки с нисък ток. Те са малко тип сандали. Не знам всъщност ли сандали, но са отворени отзад на петата и директно ги взимаме. И последно ми се иска да вземем една чанта, тъй като чантата е нещото, от което бях разочарована при предишна поръчка от Синсей. Но този път да бъда приятно изненадана. Тази изглежда добре. Се надявам да е хубава, за да дам на сестра ми Никол, тъй като тя отдавна е в търсена малка черна чанта. И така, ето какво имам в количката ми, да добавим кода DIOS40, оп, спестихме почти 32 лева. Имаме три начина на плащане, което е чудесно, наложен платеж, мога да платя и с различни видове карта, чрез PayU и PayPal. Така, плащам и поръчката е завършена. Да видим какво ще дойде и кога. И така, всъщност останах приятно изненадана от самия сайт, останах приятно изненадана от това, че има размери за по-големи дами. Изобщо много плюсове са сега. Също така, относно политиката им за връщане, тя е до 30 дни. Имате право да върнете нещата, които си поръчали онлайн. Хубавото е, че не трябва да ги пращате по куриер, Speedy аккаунт и така нататък и да попълвате формуляри, а може да отидете на място, в който и да е от магазините им на територията на България и да върнете артикулите, които не искате, разбира се, трябва да са в добро състояние. Единственото нещо, което е нужно, е да предоставите някакви доказателства, че вие сте направили тази поръчка. Така че това също е доста голям плюс. Сега да преминем към същината на видеото и да ви кажа какво е мнението ми за всяко едно от неща. Започваме първо с белият панталон. Ето и как изглежда той някъде до мен. Не го взех в M размер. Мисля, че на ханша и така като кройка падаща, нали, на краката ми седеше добре. Харесва ми, че не прозираше. Удобях с бяло бельо, което щеше да прозира, защото не е телесно, но не прозира, удобен е. Материята е от тези по-ефтините материи. Но пак е окей, давам му 7 от 10 на този панталон. В талията беше по-широк, което ме изненада, защото е M размер, не е L. На ханша окей, надолу като дължина и по краката окей, но в талията имаше така доста пространство. Си мисля, защото нямам такъв дълъг, изчистен, нали, чисто бял панталон. Мисля си да го дам на шивачката ми, да ми го стегне малко в талията и да го запазя. Не мисля да го връщам. Мисля, че можеха да се справят по-добре. Защото не е идеалистично, като си купите нещо, да го носите след това на шивач. За M размер ми е малко странна кройката като цяло и материята не е над това най-хубавите. Следващото нещо са черните дънки или сивите дънки. Извинявам се, които ме изненадаха много приятно. Това са едни от малкото дънки, тези са размер 40, които ми седат добре и на талията, и на ханша. Ще ви покажа само след малко, че в талията, в задната част се отваря като една такава дупка, малко зейва и може да е по-стегнато на талията, но пак това рядко се случва. Дънките не са еластични, материята е много хубава, изработката на тези дънки е много хубава. Нищо общо с дънките, които аз преди съм си взимала, но те бяха и тотално различен модел, тип клин. Тези бяха с хубаво качество, кройката много ми хареса и ми харесва как ми седат. Талията е нещо, което пак може да се поправи и сами под въпрос. Това ще очаквам да ми кажете всъщност и за белия панталон и за дънките, дали според вас трябва да ги задържа или да ги върна. След това идва ред на шлифера, който е и най-скъпият артикул, който взех. Този шлифер ми харесва. Харесва ми как седи, харесва ми кройката. Малко ми е една идея по-голям за размер M, това е размер M. Струва ми, че размерите им върват една идея по-така оголемени, поне ако седим по панталона и шлифера. Много ми харесва материята на шлифера, естествено не е някакво страхотно качество, но ми харесва на допир, мекичка е, не като брезент. Харесва ми как седи върху тялото ми, харесва ми дължината, изобщо 8 от 10 ми е. При изработката тук имах малко проблеми. Самите копчета не бяха зашити много добре и на места имаше стърчащи кончета, което не е добре, особено за тази висока цена. Сравняваме с всички други, нали, дрехи в Синсей. Казвам, че висока цената не са окей такива пропуски според мен. И това издава това леко занижено качество, което аз помня. Да ви представя може би един аксесуар, а именно обувките. Много ми харесаха и те. Страшно са ми удобни, отговарят си на размера, харесва ми материята, която е леко странна. Отново не е някакво страшно качество, но съм много приятно изненадана. Точно такива какви са на снимката. Удобни, красиви, седат добре. Какво повече може да иска човек, особено за тази цена? Лично аз нищо повече не бих искала. Следващото нещо, което пробвах, беше розовия блейзер, който много ми се искаше да харесам и много ми се искаше да запазя и да е едно от нещата, които ще ме спечелят, но за жалост, чисто като изработка и материя не ми хареса. Иначе, как седи, кройката е окей, в пъти по-добре от това сако, което взех от Карма наскоро. Харесва ми как седи, харесва ми цвета, точно такъв е какъвто беше на снимката, обаче самата материя е много тънка, много по-тънка, отколкото
е нормално да е една такава материя за такъв блейзер. Напомня ми на един блейзер, който взех от Вемезона, което никак не е добре. Също тук копчетата бяха на косъм да паднат, пак копчетата не бяха пришити добре. Изобщо давам му 4 от 10, наистина силно ме разочарова. Има я, че е толкова хубав цвят и толкова хубав дизайн, харесва ми дължината, но за жалост самата му материя не е това, което ми се иска да бъде. Преминаваме натам към една от двете сини рокли, ами именно ето тази. Това ми е фаворита. Това ми е любимата дрейха от всичките. Тази рокля много ми харесва как седи поне на моята фигура. Харесва ми много и цвета как седи на мен, на моята кожа. Мисля, че ми отива този цвят, но самата рокля много ми харесва. Материята тук е много хубава, приятна материя. Харесва ми кройката, харесва ми как е направената самата рокля да създава така визуален ефект, така че по-ви прибира тялото. Харесва ми, че не е супер къса. Поздравления, синсей, че не правите рокли, то би ми изкочило дупето. За по-ниска дама обаче тази рокля няма много да седи добре. Според мен ще идва една идея по-дълга, но за моята височина и за моята фигура мисля, че е супер. Декултето ми идва една идея по-затворено, но като цяло тази рокля за мен е 10 от 10, наистина много-много ми харесва. Тук ви показвам и вторият аксесуар, който е чантата. Малка черна чанта, привидно изглежда окей, изглежда още както беше на снимката. Предполагам, че и на видеото изглежда окей, но докосвайки се до нея, нали, на живо, това, с което имам проблем, е, че просто на допир то си личи, че тази чанта няма да ви издържи дълго време. Много бързо ще се изтърка според мен, много бързо може да се развали и закупчалката. Личи си, че качеството не е най-доброто, което може да бъде. И за тази цена не може да искаме повече. И последно имаме ето тази рокля, с която съм в момента. Буквално допреди малко снимах тези кадри, които вие гледате, затова съм останала с рокля. Тази рокля не си я представям да я нося навън. Не си я представям с висока обувка, както ви я представям. Не си я представям и с скетове, както си мислех, че бих я носила, защото ми е малко като комбинезон. Малко ми като домашна дреха. Представям си я лятото. Представям си я за плажна рокля върху банския ми и си я представям докато съм на разходка след обяд от хотела до място, където взема сладолет или връщайки се обратно на плажа. Безформеста е такава, в смисъл не откроява някоя част от тялото ми. Нищо специално не прави за моето тяло и мисля, че е прекалено неглиже, не така изглежда, за да я носа навън. Само, че е изключително удобна. Материята е много приятна на допир. Аз харесвам така доста дълбоки декултета. Света е супер, дължината е леко странна, но на мен ми харесва. Сега, като се замислям, знайки колко съм странна, нищо чудно да ме видите с тази рокля едни кецове. Така че нея със сигурност я задържам. Като заключение мога да кажа, че останах със смесени чувства и не мога да ви кажа дали дрехите и аксесуарите от Синсей си заслужават. Мисля, че риск печели и риск губи. Някои неща си заслужават, някои не толкова. Моята селекция със сигурност ще върна сакото и със сигурност ще върна чантата. Това финалното ми мнение е, че от Синсей трябва да се подрува на място. Трябва да се подрува на място, хубаво да пипате материите, хубаво да мерите, хубаво да гледате кройка, дължина, всичко върху вас как седи. Така, това беше моето кратко ревю на дрехите и аксесуарите от Синсей. Ще се радвам да чуя мнението ви отдолу в коментарите и да ми кажете дали вие си подрувате от Синсей, дали харесвате техните дрехи и аксесуари. Останали сте разочаровани или пък приятно изненадани, както доста от нещата останах аз. Поделите ми всичките си мнения отдолу. Ех бе, котенце бе, страхотно си. Ще се радвам да ми кажете и кой е следващия сайт или магазин, който искате да атакувам и на който искате да направя ревю, като част от поредицата заслужава ли си. В случай, че предпочитате седмични влогове, може да се абонирате за влог канал ми Тони Влогс, към който има линк в описанието. А пък ако харесате по-дълги епизоди, искате да ме гледате по един час всеки понеделник, може да се абонирате за подкаста канал ми, който заедно с брат ми Иван публикуваме едночасов епизод всеки понеделник. Линк в описанието има и към Instagram профил. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!